Кота хора, аз съм Нено и в момента виждате записи на един стрим, който снимам вече месец. Тоест, и ето тук съм си подкочил лимон. И ако се засмее, трябва да го ям парчета. Добре, аре. Оба, включих се. What the hell? What? Не! Аз не знам с милката да я броим ли? Добре, браво. Ще режа толкова, защото този ние го отглеждаме. И 3. 4. И 3 българи у нас е. Оре. After 1 hour of trying to put Adam to sleep. Adam, no. Come here. Баща е направо себе положението. Честит рожден ден. Don't write on that. Сериозно? Stupid shit. Woo! Michael. Is it breakable? Yep. Are you sure you can hang it? Yep. Right. Sure. Be careful. Каза, пази се за едното нещо. Оу, бащата е убиец. What are you doing? Той има пушка. И аз имах такава. Казах си мъх. You want a sister? You want a sister? What do you want, Eli? Boy. You want a boy? What do you think it's going to be? White. Казвам за пой. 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 Ако искате клип, който пея, пишете ми в коментарите. И кажеш нещо на някакъв момент да пи... Пичове, понеже ми заби това самото видео, то съм си добре. И кажеш нещо на някакъв момент да пизи. Ще щупа малката тъпа главичка, ясно ли че... Вай! Айде, бе! Не ми ги верате, бе! Еба ти щупения компютър, бе! Верате има нов клип, аз съм да го намеря! Майко! Кошмара на всеки маяк! Аз Сивка, пусни малко език, пусни, аз съм мъж, пич! Уважаеми мъже и жени, моля изключете телефоните си. Що ма? Защо? Какво защо? Да ги изключим. Защото ще ти се изсира в устата, бе, педал. Ей! Не така. Мамо, тати, вече ще ви обичам. Наистина ли? Докато не ми вземете новия айфон. Някои момичета наистина са такива. Зато се от дъщеря ви има нож. И аз имам нож. Вече съм добра момиченце. Наистина ли? Не, само се Майко! вземе ми телевизора от банката, защото не си плащате данъците. Вай. Зеленци. Я да го пробвам. Ох, че вкусна зелчица. Ох, че вкусничко. Само сълчица, ако имаше. Ама няма.
Метър и 20 идва за теб из пълна газ. Бягаш ли? Бягай, той паш ще фане. Бай. Ох, мале, таз какви големи джини има. Ще скъсам, мапача. Как бе? Уф, таз дебела, таква е грозна. Аз съм мъж, бе, педерас. Уа. Мъж с такива, да ни кажа. Деца, кажете ми противоположното на децата правят грешки в тъмното. Грешките в тъмното правят деца. Уау! Това ми да го казах в Сиглево. Шовките прожива с лютко копле, братке. Дай да ви забай хуя. Гей сега татук. Опа, допицица, всичко си има, а? Дай да видим татука. Ох, мами на златна. Ще скъсам. Като? Изкара деба, не е тъма, ма деба, 20 сата. Май го! Оп, ей, свинакис, искаш ли малко бобоня? Оп! Дай този бобон! Ай, плюс. Гачи. Скъпи, какво мислиш? Мисля, че тая вечер ще го ляпаш. What? А газа ще ме напълниш ли? Ще го напълня с кеч. Келеч. Жабешки бучета. Ето една. Сега ще скъсам топките, бе. Але как избищал Всички слушалката? сте едни педераси. Олигофрени и кретени. Дано един негър сей такъв чеп да ви го навре в газа. Педераси нещастни. Разбирате ли ма за какво говоря? Не така с попата, бе! Баси камък. Бе, сега пърдя, бе, писна ме. Аз ще пърдя колко ти искам, нищо не може да ми каже, мършо. Ей! Чаша вече стана кафяв. Абе, аре, трябва ми реши, бе. Чецка, може един път, ако пърднеш, ще изсера в коридора. И сери се в коридора тогава. Ех, братле, много ми е тежко, не издържам повече. Никога няма да си имам маверка. Виж ма колко съм грозен и изкъртен. Имаме едно косъмче на челото и нищо не става от мене. Ясно тъй. Винаги можеш да станеш гей, бе, брато. Я виж, че свинята майка отново спи. В този час ще се потрудя дебелия да се будя. Айде, ставай бе, до една минута, ако не си станал. Нито хляб ще видиш, нито папет. Айде, ставай бе, братя. Оле! Какво да ви кажа? Пак с тия прасета. Оле, майко. Добре, прекрасно. Ако се засмея така, трябва да ям 2 парчета. Аз съм го нарязал. Добре. Чакайте. Аз направо го облизах и едва, майко. Господи. Добре. Вземем едното. Мале. Добре. Пичове, до тук ще приключим това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, пръснете по един лайк, абонирайте се и до следващото видео. Чао, довиждане, мерси!